Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли в Окото на бурята. Седмично коментарно предаване на телевизия Алфа. Благодаря ви, че и този път споделяте своя съботен следобед с нашето предаване и с нашата телевизия. Днес в Окото на бурята ще насоча вниманието ви към две неща в България и три събития в чужбина. Ще хвърлим поглед върху организацията и подготовката на предстоящите избори. И ще се спрем съвсем за кратко на провала на тъй наречената вакцинационна кампания. Ваксините са нещо, което не допуска кампания, убеждаване, насилствени мерки и така нататък, но в България това е възможно, защото тук не става, както всички вече знаем, не става дума за пандемия, а става дума за една жестока, демонична геополитическа игра. Извършва се социално инженерство, като цялото човечество е предоставено на няколко корпорации, няколко, не знам дали да ги нарека нормални мултимилиардери, да правят експерименти с хората. Външните събития са от вчера. 19 февруари беше денят, в който Г7 проведе своята виртуална конференция, на която дебют имаше новия американски президент Джо Байден. В същия ден се проведе и виртуална конференция, наречена специално издание на Мюнхенската среща за сигурността, която, както знаем, обикновено се провежда в края на февруари всяка година. Сега, Г7 ще се събере още веднъж, вече присъствено между 11 и 13 юни, на което се предполага, че експеримента с COVID-19 вече ще е свършил, следващия тъй наречен вирус все още няма да е плъпнал и няма да има карантина, за да могат лидерите на 7-те най-силни държави да се срещат и да разговарят без страх, че драгоценният им живот може да бъде застрашен. През изминалата седмица, третото събитие, което не е само външно, но и вътрешно, е официалното приемане от страна на България на домакинството на инициативата Три морета. С тази инициатива ние сме се занимавали през последните 2 години. И днеска аз ще ви припомня анализ, който сме правили с вас, заедно, чрез вашите писма и материалите, които поднасям, точно преди 2 години, в самото начало, първите дни на март 2019 година. Накрая, ако остане време, ще хвърлим поглед и нагоре към космоса, тъй като и там стават някакви събития. И тъй, на 18-ти разбрахме, че с организацията и провеждането на изборите, обезпечаването на документацията и на машините за гласуване е натоварен, кой мислите, представител на кабинета Борисов 3? Мариана Николова. Мариана Николова е една семпла жена с още по-семпъл български език, за да не кажа напълно ограничена, която беше сложена там да топли стола на Валери Симеонов, след като той се провали като вице-премиер. Аз искам да припомня коя е Мариана Николова, за да знаем какво можем да очакваме от тези избори. Нека да видим как Мариана Николова говори английски, например. At the beginning of my short intervention, I would like to extend my sincere gratitude to the government of Canada and Ukraine for jointly organization of this event. Want a coffee or? I'll see no coffee. However, now it is more than ever before, and to deliver future to curricular reforms, especially in the sphere of justice, rule of law, and fight against corruption. President Zelensky's intention to preserve... Surely, congratulations, Борисов. Не слушам нататък. Намирам, че трябва да имаш много дебела кожа, за да се явиш на международен форум, без да знаеш думичка от официалния език и да четеш написани с българска азбука някакви думи, които не разбираш. Всеки, що годи чувствителен и интелигентен човек,
би пратил някакъв свой заместник, например, който може да говори на английски, на френски и така нататък. Мариана Николова не може. Какво означава това? На 18 февруари, онзи ден, когато са се събрали, за да се запознаят с нея представители не само на информационно обслужване, но обърнете внимание на МВР и на ДАНС, тогава е станало ясно, че тя ще отговаря и за, ако щете, и софтуера на машините, с които ще гласуваме. Това означава, че фактически пълен контрол над изборите ще има не самата Мариана Николова, а самия Валери Симеонов. Затова не бива да се подиграваме чак толкова много с този човек и неговата нова коалиция. Виждам тук, че по магистрала Тракия са му опънали един билборд, така разбрах от медиите, на който го подиграват за коалицията му с Марешки. Наричате я Магарешки и Винкела, т.е. коалицията от НФСБ и Воля е станало неволя. Да, имаше такива коалиции. Аз изпомням коалицията на господин Марешки с Янето. Наричахме я Ярешки тогава. Но не бива да очакваме, че ще бъде позволено на народа да изрази позицията си и тази позиция да бъде честно и прозрачно отразена в крайните резултати от изборите. Има и други обстоятелства, които благоприятстват влизането на иначе неизбираеми партии в следващия парламент. Инициативата Три морета, за която споменах преди малко, е под ръководството на две организации, чието имена говорят сами за себе си. The Atlantic Treaty Association, Асоциацията на Атлантическия договор. Виждам, че тук в медиите говорят и за Атлантически съвет. Говорим не за българския, а за Американския Атлантически съвет. И СЕПА. СЕПА – Център за анализ на европейската политика. Center for European Policy Analysis. Това предполага, че този think tank, който твърди, че не партизански, искат да кажат не партиен, би трябвало да се намира в Европа, защото е нормално Европа да анализира своята политика, но не. Той се намира в Съединените щати, в Вашингтон. В Вашингтон са си направили такъв think tank, който да следи и да анализира европейската политика. Например, в областта на полагането на тръби, за което ще стане дума днес. Като имам предвид какъв отявлен русофоб е Валери Симеонов, аз няма да се учудя, че ако той спечели изборите и мине бариерата, още повече, че има свой човек, свое оръдие, свой инструмент, ако щете, Мариана Николова, която е натоварена да провежда изборите, както тя намери колкото може. Другия, който във всички случаи, според мен, съжалявам, че трябва да го кажа, ще мине 4% бариера, е другия Атлантик. Красимир Каракачанов и неговата партия ВМРО. Красимир Каракачанов има огромни заслуги към американския национален и геополитически интерес. За сметка на българския, разбира се, той българския кога ли е бил фактор във външната политика на България. Наистина ще имаме шарен парламент, който ще бъде избран в кавички с чудовищни манипулации и натиск отвън. Така, да видим кои ще се явят. Ще се явят 34 партии, доколкото разбрах, като 6 партии са получили отказ. Това са НДСВ, ако си спомните, имаше такава партия. Напред България, една партия, основана от покойния Иван Славков. Средна европейска класа, това е партия на бургаските бизнесмени в туризма. Съюз за отечеството и България на труда и разума, БТР, както и една партия, за която за първи път чувам, наречена Бригада. Тези партии не са допуснати от Централната избирателна комисия. Междувременно Министерството на здравеопазването издаде правила, по които ще гласуваме.
На 12 страници, ситно изписан текст, са изброени правила, които могат да бъдат всичко друго, но не и правила за свободно волеизявление на Негово Величество избирателя. Костадин Ангелов, министъра, е направил всичко възможно, за да затормози максимално избирателите или по-точно онези от тях, които все пак решат да отидат да гласуват. Знаете ли, че ние ще трябва да стоим на 1,5 метра от масата, на която се е разположила секционната избирателна комисия. Тя трябва да бъде много дълга, защото членовете на комисията, които са 9 в големите секции, големите градове, трябва да бъдат най-малко на 1,5 метра разстояние. Значи масата трябва да бъде някъде около 15-20 метра дълга. Не знам дали има толкова дълги класни стаи. Освен това, на всеки час член на комисията ще трябва да мие всички повърхности, включително и вратите. Силно се препоръчва на избирателите да не се допират никъде, когато отиват да гласуват, дори на вратата, да се облегнат на стената. Не. Те трябва да бъдат с маски и ръкавици. Химикалката, с която се подписваме в общия избирателен списък, ще бъде бърсана и мита от член от секционната избирателна комисия. Скъпи зрители, аз силно ви препоръчвам да отидете със своя химикалка, поне в това отношение да облегчим членовете на СИК. За да бъде идентифициран, избирателят ще трябва да си смъкне маската и веднага пак да я вдигне. Избирателите ще трябва да си мият ръцете с дезинфектант при влизане в училището, при влизане след това в секционната избирателна комисия. Тези, които ще гласуват машинно, трябва да ги мият, така излиза, и преди и след, като са гласували. Съответно, машините, техните пана, също ще бъдат мити час през час. Не се допуска нахлуването на много хора в училищата, или читалищата, където гласуваме. В училищата ще има специална охрана, която ще пуска примерно по 5-6 до 10 души да гласуват. Останалите ще се редат на опашка, като спазват разстоянието от 1,5 метра. Тоест, това ще бъдат километрични опашки. Това е родил интелекта на човека с черните чували, който ни плашеше, че и черните чували, пък и хладилните камери за трупове няма да ни стигнат, защото ще мрем яко. И това го направи фактически министър. Той очевидно вече гледа към една международна кариера, защо не, например, в Женева, в Световната здравна организация. Той има толкова заслуги, раздухвайки кампанията на политическата, искам да кажа, кампания или пропаганда за пандемията COVID-19, че напълно е заслужил една такава промоция. Но българина е напълно неясно какво представлява тази пропаганда. Затова вакцинационната кампания се проваля. Както писа вестник Сега не отдавна, не е ли ясно, че българите не желаят да се вакцинират? Неделя, която мина, изведнъж училищата получиха разпореждане, забележете в неделя, от понеделник да са готови да приемат учениците, които да се обучават присъствено, а не дистанционно. Според мен това беше направено, за да може Костадин Ангелов и подобията му, например Националния оперативен щаб и неговите членове и неговия председател, да изпълнят нормата, която им е спусната или от центъра Джонс Хопкинс, който движи цялата кампания, или от, Световната здравна организация, да вземат достатъчен брой тестове на нашите деца. Сега, веднага искам да уточня, а и в социалните мрежи, и в медиите, много юристи изразиха позиции. Никой не може да взема ДНК на детето ви без ваше съгласие. Аз, например, никога няма да се вакцинирам, повече след това, което видяха очите ми последната година. Нито ще позволя някой да взема ДНК проби с тези китайски клечки,
които на всичкото отгоре миналата година се оказаха заразени, никога няма да позволя някой да бърка в носа на моите близки или да взема проби от мен. Не го правете. Става дума за зловещ експеримент. Изчакайте. Освен всичко, някой трябва да излезе и да обясня какво става с ваксината на AstraZeneca. Ами някои държави въобще спряха да я поставят, макар че бяха принудени да платят милиарди, предварително и то, без да знаят какво може AstraZeneca да произведе. Например, Южна Африка и Бразилия. По същия начин се ограничава употребата на ваксината на Pfizer-BioNTech. Уж първата доза била толкова ефективна, че нямало нужда от втора доза. А истината е, че има тежки поражения върху здравето, които биват крити от обществеността. Има достатъчно материали и в YouTube, може да видите и в медиите. Струва си да направим едно специално предаване за провала на този, пак ще кажа, зловещ експеримент. И така, вчера на 19 февруари се проведе виртуалната среща на Г7. Групата на 7-те най-силни икономики, така се твърди. Тя затова е и създадена тази група. Дали са най-силните икономики, сами преценете, след като сред тях не е Китай, например. Кои са те? Съединените щати, Британия, Германия, Франция, Италия, Канада и Япония. Същинската среща, присъствената среща, както казах, ще се проведе от 11 до 13 юни тази година в Британия. На нея британския министър-председател Борис Джонсън е поканил като гости още 3 държави. Южна Корея, Индия и Австралия. Тоест присъства целият англосаксонски свят. Това са Британия и бившите колонии, Съединените щати, Канада, Австралия, плюс още няколко държави. Аз не разбирам защо Китай не е там. Да не говорим, че Русия беше отлъчена от групата след присъединяването на Крим към Руската федерация. На този форум американският президент Джо Байден направи своя артистичен дебют. Той говори за Китай, за китайската заплаха и, разбира се, любимата тема COVID-19 и климатичната криза. Вече се говори за климатична криза. Глобалното затопляне застрашава живота на Земята. Не щеш ли? То пък взе, че природата опроверга цялата тази псевдонаучна теория с арктически мраз по цялата територия на Съединените щати и особено в Тексас, където поради стара инфраструктура поне още една седмица 22 милиона тексасци ще стоят без ток, а 13,5 милиона от тях пък ще стоят без вода. Защо? Защото когато няма ток, водните помпи не могат да работят. This is Texas, but not as we know it. Наистина, Тексас, това е енергийният хъб на Съединените щати, който произвежда толкова енергия, колкото сигурно половината от другите щати. Около 1/3 от потребяваната енергия в щатите. Този щат е застрашен от хуманитарна катастрофа. Буквално преди 2 дни, в четвъртък, поради липсата на вода, изгоряха жилищни сгради в Сан Антонио. Да видим картина. Хората са принудени да топят сняг, както показа CNN вчера, за да могат да се мият, да пият вода и се греят, както виждате, дори и на запалени свещи. Никой не зададе въпроса, какво става с това глобално затопляне, в каква е всъщност климатичната криза. Лъжетеорията за глобалното затопляне се опира на твърдението, поставено като аксиома, че средните глобални температури, обърнете внимание, не температурите локални в някои места, в България, в Сахара, в Южното, в Северното полукълбо, не. Средните глобални температури се повишават, имат устойчив тренд на повишение и след 100 години те ще се повишат с 2 градуса.
Добре, разделете 2 градуса на 100 и вижте по колко хилядни от градуса би трябвало да се повишават тези температури. Възниква въпроса и каква е грешката при подобни измервания, ако те въобще се правят. Оказа се, че средните глобални температури не само, че не се покачват, а през последното десетилетие са и леко спаднали, просто защото имахме много сурови зими. Кратки, но много сурови. И дори и през лятото или през пролета да е много топло, една такава зима като сегашната в Тексас ти е достатъчна, за да свали средните глобални температури и да опровергае, разбира се, лъжливата теза за глобално затопляне. Истината за хуманитарната катастрофа на Тексас е в замяната на петрола, газа и въглищата с ВИ, вятърни и соларни паркове. Политика, която щатът е провеждал години наред. Но още в първите дни с отрицателни температури, перките на вятърните турбини се обледениха, а соларните пана замръзнаха. Някои даже се изпотрошиха, след което снабдяването по щатската електроразпределителна мрежа се срина. Този факт е тежък удар по новата зелена сделка на демократите и лично на президента Байден. Той е удар и по лъжетеорията за зелената енергия и глобалното затопляне, която се налага от Брюксел върху правителствата на страните от Европейския съюз. Но никой не зададе този въпрос на Джо Байден. По принцип нямаше журналистически въпроси, не само на виртуалната среща на Г7, но и на следващото събитие, за което споменах, Мюнхенската среща, която се състоя пак в виртуален формат вчера. На Мюнхенската среща за сигурността същите политически фигури, които броени часове преди това се бяха срещнали във виртуалното пространство за срещата на Г7, повториха своите послания. Участваха, освен, разбира се, американския президент Джо Байден, Антонио Гутериш, генерален секретар на ООН, Тедрос Гебрейсус, генерален директор на Световната здравна организация, разбира се, Ангела Меркел, Урсула фон дер Лайен и Емануел Макрон. Някъде в средата се намеси и този, който би трябвало да бъде основната фигура на Мюнхенската конференция – генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Основната тема беше Beyond Westerlessness. Какво е Westerlessness? Трудно преводим неологизъм, означаващ буквално беззападност, т.е. свят, в който Западът липсва. Западът вече не е нито генератор, нито водач на световните събития. Темата е отвъд беззападността. Джо Байден възвести края на ерата Тръмп. Америка се завръща. Трансатлантическия съюз се завръща, каза той. Ние сме в разгара на фундаментален дебат за бъдещето и посоките на развитие на нашия свят. Трябва да се подготвим за дългосрочна стратегическа надпревара с Китай. По-нататък Джо Байден продължи с агресивни нападки срещу Русия като заплаха за Запада. Кремъл атакува нашите демокрации. Иска да отслаби Европейския съюз и НАТО, каза той, и предупреди, че той нямало да позволи това. And how can the equitable distribution of COVID-19 vaccines... Разбира се, Мюнхенската среща не може да мине без основния пропагандатор на пандемиите Бил Гейтс. След като се разпростря надълго и нашироко върху бъдещите пандемии, защото коронавирусната пандемия COVID-19 вече без друго е реализирана, той реши да направи няколко стъпки в страни и да говори за това, че светът трябва да бъде спасен и от друга опасност – от климатичните промени. Сред публиката забелязахме и българския министър-председател Бойко Борисов, който енергично ръкопляскаше на ораторите. И как няма да ръкопляска, след като до него стоеше някогашната държавна секретарка на Съединените щати и голяма войнолюбка Маделин Олбрайт, а зад гърба му седеше и бившия генсек на НАТО Андерс Фог Расмусен.
Нито един от ораторите не се спря на факта, който изтъкнахме преди малко, че зелената енергия е неустойчива, например при една по-студена зима. И следователно тя не може да бъде основа за устойчиво развитие. Неудобен факт, трябва да ги разбираме. Срещата ще се запомни с страха от westernlessness, от беззападност и с взаимните страстни обяснения в любов, които си размениха Джо Байден и неговите европейски съюзници. И така стигаме до третата и всъщност основната тема на днешното предаване. Въвличането на България в антируската инициатива Три морета. През изминалата седмица с едва сдържана възбуда вице-премиерката Екатерина Захариева ни обсипваше с обещание, че нашето участие в тази инициатива, за което миналата година ние платихме 20 милиона евро по решение на правителството на Борисов, въвличането ни в тази инициатива щяло да открие някакви блестящи хоризонти пред България, особено пред младите хора. Екатерина Захариева каза, че възможностите на инициативата и на българското председателство тази година трябва да бъдат използвани за представяне на региона като добро място за инвестиции и за възстановяване от кризата. Екатерина Захариева е национален координатор на нашето ротационно домакинство. Атлантическия съвет на Съединените щати организира даже онлайн форум Три морета 2021 пътят към София. От нас зависи да ускорим изпълнението на проектите, да привлечем нови инвестиции в региона, да улесним бизнес контактите и свързаността на гражданите. Как ви звучи? Заяви Екатерина Захариева. Тя говори за ускорена дигитализация, високотехнологични разработки, енергийна ефективност и зелена икономика. Те ще ли да създадат възможности за интелигентна мрежа между университетски, изследователски и иновационни центрове, предлагайки шансове на нашите млади иноватори и IT специалисти да останат да работят в региона. Забележете, интелигентна мрежа между университетски, изследователски и иновационни центрове. Не знам какво може да представлява това, но истината е, че отново ще повтаря крилатата фраза на покойния Милен Цветков: ние не сме овце. И инициативата Три морета няма нищо общо с никакви интелигентни мрежи, нито с дигитализация. Това е агресивна схема или, ако щете, програма за провокации срещу Русия, с която ние сме се занимавали, както казах вече, още през пролета на 2019 година. Преди да продължа по-нататък, искам да ви припомня какво говорихме в окото на бурята, брой 281 от 2 март 2019. Тогава представихме цялата схема. Тя е така замислена още през 2014-2016 година след срещата на НАТО в Уелс, след това срещата в Кошице. Започна с един първоначален проект, наречен Б9. Б стои вместо думата Букурещ. Става дума за среща на 9 държави от бившата съветска сфера на влияние, които очертават един бувер по границата с Русия. На тази среща българският президент Румен Радев подписа декларация, в която се казваше, че Русия е най-голямата заплаха за страните от Европейския съюз и НАТО. Йенс Столтенберг пък се ангажира с иначе предизвикващата смях, може би горчив смях, теза, че заплахите вече не се ограничават само до употребата на ракети с среден и малък обсег на действие. Заплахите за сигурността на НАТО, такива заплахи, които могат да ангажират мускетарския принцип един за всички, всички за един, са хибридната война и
фалшивите новини, които идват от Москва. Тоест, търси се начин да се фабрикуват поводи, за да бъде нападната Русия. Говорихме също така, че идеята да се прокара един буферен пояс около Русия е на Йозеф Пилсудски. Този маршал, който се смята за създател на нова Полша, Полша, знаете, е създадена след Първата световна война, предлага още тогава държавите, които виждате на екрана, това са държавите, които вървят по западната граница на Русия, тогава на Съветския съюз вече, от Финландия до Румъния, включително България в този план не влизаше, но влизат Беларус и Украйна. Те да създадат един вид фронтова територия, която да разделя Русия от Германия. Защото най-голямата заплаха за американците и за англосаксонския атлантизъм е един съюз между Русия и Германия, който пред очите ни днес, в 2021 година, се осъществява с прокарването на мощните газопроводи Северен поток 1 и Северен поток 2. Ето, срещу това е насочена инициативата Три морета. При Пилсудски, който между другото през 1934 година сключва договор, пакт за ненападение с Германия. Ето вижте го тук, с Йозеф Гьобелс при подписването на този пакт 1934 година. Идеята на Б9 беше просто да повторят плана на Пилсудски. За това е предупреждавал още преди години, може би 2015, 16, 17 и Джордж Фридман, докато ръководеше все още агенция Стратфор. Преди 2 години, след като в НАТО се сетиха, че те вече имат 2 нови пълноправни членки на Адриатическото крайбрежие, Албания и Черна гора, проекта от 2 морета стана 3 морета. Аз ви показвам картите и в него вече е въвлечена и България. Забележете, Гърция стои настрани, тя се е опазила, Турция също не влиза в тази игра, но влиза и Грузия, заедно с Украйна. Украйна и Грузия са 2 черноморски държави, които провеждат категорична антируска политика. Там управляват марионетки на Съединените щати. Ето, тази инициатива фактически легитимира и държавния глава, а и правителството на Борисов, особено в лицето на националния координатор на инициативата Екатерина Захариева, като верни поданици и верни васали на новата политика на Вашингтон. Румен Радев и Екатерина Захариева бяха удостоени с велика чест. Към тях се обърна не някой друг, а новия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен. I'm delighted for this chance to speak with members and partners of the 3Cs Initiative for the first time since becoming U.S. Secretary of State. Thank you to Deputy Prime Minister Zhuhayeva for the invitation. And thank you to the Bulgarian President's Office for its role in organizing the 2021 summit. Сред участниците във форума бяха генерал Джеймс Джонс, изпълнителен директор на програмата Три морета в Атлантическия съвет, заместник-председателят на програмата посланник Джордж Мосбахер, Матю Бойс, който е заместник-помощник държавен секретар на Съединените щати и много, забележете, инвеститори. Решението, инициативата да прерасне в 3 морета, обхващайки, поглъщайки и Западните Балкани, с изключение, разбира се, на Сърбия, се роди пак преди 2 години, 2019 година. Искам да ви покажа снимка от това събитие, тази среща, когато американците решиха, че държавите от бившия
социалистически лагер, няма да се съгласят току-така да бъдат употребени като фронтова територия срещу Русия. Затова, както Чичо сам има навика да прави, той извади моркова или, ако щете, салама и предложи да се създаде инвестиционен фонд, в който ще се трупат пари и благодарение на този фонд в 12-те страни, членки на инициативата, те вече са 12 заедно с Австрия, ще бъдат финансирани някои проекти. Например, предвижда се да бъде прокарана магистрала, която да свързва Балтика, Вилнюс с Солун. Това са повече от 3000 километра. Предвиждат се и други дълги коридори. Какво е поискала обаче България, след като плати 20 милиона евро? Тя е поискала да й направят железница Варна-Русе и магистралата Варна-Бургас. Това са кратки отсечки от по 30, 40, 50 км, които не представляват никакъв инвестиционен интерес. Те може би ще ги направят. Въпросът е, че ние дори не сме успели да се спазарим за някакъв наистина по-крупен проект в България. След като плащаме и след като поемаме риска да станем мишена на руския контраудар. Поискали сме също изграждане на тунел под прохода Петрохан и разширяване на газохранилището в Чирен. Виждате ли какви трохи сме поискали или може би обратно, те са ни подхвърлили толкова. С тази снимка ви напомням, че датата, на която България беше привързана към тази изключително агресивна антируска инициатива, е 19 октомври 2020 година, когато българският държавен глава посети Талин, Естония, и там президентката на малката държава Керсти Кальюлайд му връчи, така да се каже, символично плакет за следващото ротационно домакинство. Това посещение беше свързано, разбира се, с скандали, с неловкост, с излагации, тъй като се оказа, че Румен Радев е бил контактен с болен от COVID, ако си спомняте. Сега искам да ви припомня предисторията, като ви пусна едно 10 минутки от това предаване, за което споменах. 281 от 2 март 2019 година, в което ще видите и песимистичната прогноза на лидера на Атака Волен Сидеров още от тогава. Още тогава предупредихме, че тук става дума за опасна игра със сигурността на България. От 2 месеца, от Коледа миналата година, генералният секретар на НАТО и неговата заместничка, заместник генералния секретар на НАТО, както и друг път съм имала възможност да кажа, е жена, американка, госпожа Роуз Ейлин Готемълър. Те двамата посещават различни страни в Източна Европа, които, разбира се намират под тежкото съмнение, че може да изпитват някакви приятни чувства, примерно към Русия, и нагнетяват русофобията, провеждат подготовка за война срещу Русия. Русия в момента е атакувана от всички посоки, по всички азимути. Защо мисля, че независимо дали Бойко Борисов е отправил нарочна покана към господин Столтенберг или не, просто генсекът на НАТО е уведомил един ден Борисов, ще дойда примерно на 1 и 2 на 28 февруари и 1 март. Ами защото в София той каза това, което беше вече казал на Мюнхенската конференция по сигурността, която се проведе от 15 до 17 февруари. These are the scenes that triggered the breakup of Ukraine. Тук трябва да се върнем 5 години назад,
За да дадем малко политически бекграунд, обясняваш днешните, а и бъдещите събития. В София Столтенберг се срещна не само с министър-председателя Борисов, но и с президента Радев. Но само ден преди това, на 28 февруари, Столтенберг и Радев се срещнаха в словашкия град Кошице на съвещанието във формата Б9. И Радев благодари на генералния секретар на НАТО за тази среща, както ще видим след малко. Форматът Б9 е съвещание на 9-те източноевропейски членки на НАТО, което се провежда преди голямата двугодишна среща на Алианса. Съкращението Б9 означава 9-те от Букурещ. Този формат бе създаден през 2016 година по инициатива на румънския президент Клаус Йоханис и полския президент Анджей Дуда с цел да създаде платформа за диалог и сътрудничество на бившите социалистически страни, сега наричащи се източен фланг на Алианса. Това са България, Румъния, Полша, Чехия, Словакия, Унгария, Литва, Латвия и Естония. Забележете, че сред тях не присъстват две от бившите социалистически територии – Черна гора и Албания. Защо е необходимо това регионално обединение? Защото 9-те държави били под постоянната заплаха на Русия, се твърди от инициаторите. Явно Албания и Черна гора не се чувстват застрашени и затова не членуват в групата. Б9, цитирам, трябва да хармонизира националните предпочитания на 9-те държави, за да се гарантира, че на предстоящата голяма среща на всичките 29 държави членки на Алианса ще се вземе решение, което е благоприятно за групата на 9-те. В тези ефемистични размисли се крие нещо друго. Настояването на трите Балтийски републики и Полша, пък и на Румъния, която има определени териториални амбиции към Молдова, да бъдат защитавани включително и с военни средства от НАТО. България няма такива интереси и не е ясно защо фигурира в групата. След преврата в Украйна от 2014 година, който тези дни отбеляза своята 5-годишнина, НАТО реши да изнесе напред, т.е. на изток, по-близо до Русия, своите възпиращи способности. От тогава темите, които се обсъждат на срещите на НАТО, са ясни – руската заплаха. Това беше решено на срещата на Алианса в Уелс през 2014 година и на следващата ѝ среща в Варшава през 2016 година. Тези две срещи промениха доктрината на НАТО. Командната структура се разшири с нещо, наречено Enhanced Forward Presence. В превод – засилено присъствие, изнесено напред, т.е. на изток, т.е. по границите на Русия. Освен това, в прерогативите на НАТО бе включена и кибервойната. Русия бе обявена за фундаментална заплаха за националната сигурност на 9-те бивши соцстрани. В момента наблюдавате на екраните си пропагандните клипове на НАТО, съответно за трите срещи през 2014, 2016 и 2018 година. В готовност да бъдат изнесени напред, т.е. близо до Русия, са 30 батальона, 30 бойни кораба и 30 въздушни ескадрили. Те всички трябва да се струпат по руската граница за не повече от 30 дни. След събитията в Украйна заплахата се промени, казват държавните глави на 9-те страни от източния фланг на НАТО. Вече не се свежда непременно до руската военна интервенция в източна Европа. Заплаха били атаките на хибридната война, каквото и да означава това, а също, забележете, и фалшивите новини, т.е. медиите. С тези две заплахи, кибернетичната и медийната, под етикета Fake News, 9-те държави не можели да се справят сами.
Затова НАТО трябва да разположи на тяхна територия военни контингенти и бойна техника. Това се разбира под засиленото присъствие, изнесено напред. Танкове и бомбардировачи срещу фалшиви новини, идващи от Русия. Официализирана е вече някогашната мечта на Йозеф Клеменс Пилсудски, маршал и пръв държавен глава на възстановената след Първата световна война държава Полша. Той мечтава за създаване на тъй наречения интермариум – буферна зона около Русия от Балтийско до Черно море. Това е причината по цялата територия на Източна Европа вече 5 години да се провеждат десетки съвместни учения на НАТО годишно. Отиграват тъй наречената interoperability – оперативна съвместимост между командирите, войниците и оръжията на различните държави членки на Алианса. Впрочем, оперативната съвместимост бе изтъкната и като причина за избора на 8-те изтребители F-16. Просто Швеция не е член на НАТО и се предполага, че нейните грипени не са оперативно съвместими с американските. У нас българската армия и американските контингенти в Безмер и Граф Игнатиево тренират за съвместни военни действия срещу Русия. Последното учение ще трае цели 9 месеца. Тази година в Кошице държавните глави на 9-те добавиха към интермариума още един воден басейн – Адриатика, плюс територията на Грузия, забележете. Така буферът вече включва териториите по Балтийско, Черно и Адриатическо море, заедно с цялата Украйна и Грузия. Странно, че Адриатическо море е включено, но в групата на 9-те не са включени държавите по Адриатическото крайбрежие – Албания и Черна гора. Изглежда тях никой не ги и пита дали се чувстват застрашени или не. Включването на техните територии, върху които ще се разполагат изнесените напред способности на НАТО, се подразбира. Как Русия отговори на тези планове? Нарастването на военния потенциал на НАТО разрушава съществуващата система за сигурност в света и принуждава Русия да предприеме ответни мерки. Това заяви руският министър на отбраната Сергей Шойгу по време на заседание на колегията на военното ведомство, цитиран от руските медии. По думите на армейския генерал, повече от 2 пъти са се увеличили мащабите и интензивността на ученията, за участие в които все по-активно се привличат страните извън блока, а именно Украйна и Грузия. Подобни действия нарушават съществуващата система за сигурност в света. Руският министър на отбраната поясни, че НАТО продължава развитието на системата за предно базиране в страните от Балтика, Източна и Южна Европа. Вече повече от 20 екипажа от 13 страни на Алианса получиха навици при полети над територията на Прибалтика и акваторията на Балтийско море, каза Шойгу. В такава обстановка ние сме принудени да реагираме адекватно, съвместявайки мероприятията по стратегическо сдържане с плановете за повишаване на бойните възможности на съединенията и воинските части, каза още той. Шойгу заяви, че САЩ се стремят да манипулират международното право, като се опитват да затруднят използването от Русия на нейните права в рамките на договора «Открито небе». Според него, международната обстановка в момента се характеризира с изостряне на конкуренцията между световните центрове на сила, с повишаване на факторите за неопределеност, с изблици на нестабилност и насилие в различни региони на планетата, а също така с ръст на конфликтния потенциал в райони, в които Русия има традиционни интереси. Слушаме финалната част от речта на руския президент Путин пред Федералното събрание, изнесена на 20 февруари. Сперва начали разработку и применение ракет средней дальности, присвоив им для отвода глаз наименование ракеты-мишени для целей ПРО. Затем приступили к развертыванию в Европе универсальных пусковых установок МК-41, которые позволяют осуществить боевое применение крылатых ракет средней дальности «Томагавк». Сделав все это, о чем я сейчас сказал, США откровенно пренебрегли, демонстративно проигнорировали совокупность положений, предусмотренных статьями 4 и 6 договора о ракетах средней и меньшей дальности. Запуская ракеты-мишени средней дальности и размещая в Румынии и Польше пусковые установки, пригодные для применения крылатых ракет «Томагавк», США эти требования договора прямо и грубо нарушили. Ну, сделали же это уже давно.
В Румынии уже стоят эти пусковые установки. И ничего, вроде как ничего и не происходит. Странно прям. Но для нас ничего странного нет, но люди должны это видеть и понимать. Россия не намерена, это очень важно, я повторяю это специально, Россия не намерена первой размещать подобные ракеты в Европе. Ведь у некоторых классов этих ракет подлетное время до Москвы может составить до 10-12 минут. И это и есть очень серьезная угроза для нас. В таком случае мы будем вынуждены, я хочу это подчеркнуть, именно вынуждены предусмотреть зеркальные и асимметричные действия. Что это значит? Скажу уже сегодня, прямо и открыто, чтобы никто нас потом ни в чем не упрекал, чтобы всем было заранее ясно, о чем здесь идет речь. Россия будет вынуждена создать и развернуть виды вооружений, которые могут быть использованы не только в отношении тех территорий, с которых для нас будет исходить соответствующая прямая угроза, но и в отношении тех территорий, где находятся центры принятия решений по применению угрожающих нам ракетных комплексов. Тази реч по никакъв начин не успокоява решилите да се изнесат на изток натовци. На 4 декември миналата година външните министри на НАТО се срещнаха в Брюксел. На 13 февруари, т.е. една седмица преди Путин да изнесе речта си пред Федералното събрание, военните министри на НАТО се съвещаваха отново в Брюксел. И на двете срещи генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг повтаряше едно и също – че Европа трябва да се готви за свят без договора за ликвидиране на ракетите със среден обсег, който бил нарушен от Русия и чието ракети могат да разрушават европейски градове. С това генсекът на НАТО иска да аргументира тезата, че Европа трябва да се отбранява, като разположи свои ракети със среден обсег на действие, максимално близо до границите на Русия, и то не само по суша, но и в Черно и в Адриатическо море. Без да променя нито дума от този свой репертуар, Столтенберг повтори това на срещата по сигурността в Мюнхен, проведена от 15 до 17 февруари тази година, а и на срещата на Б9 в Кошице на 28 февруари. Така, минаха 2 години. През тези 2 години в интермариума на Пилсудски, или трябва да го наричаме вече тримариум, кипеше интензивна работа по струпването на войски и оръжия за удар срещу Русия. Преди 10 дни научихме, че в България вече работи американската корпорация L3 Harris Technologies. Една огромна корпорация от военно-промишления комплекс на Съединените щати, която оперира в 130 държави, има 50 000 служители и работи директно с правителствата. L3 Harris Communications е в България, за да подготви летищата в Безмер и в Граф Игнатиево за предстоящата радиоелектронна война. Няма какво да плачем един ден. Те хората са ни предупредили. Те не го крият. Затова беше направена и оная злополучна промяна в закона за концесиите, с която се казваше, че на концесия могат да се отдават обекти в секторите отбрана и сигурност, за да може L3 Harris Technologies да си строи каквото си ще. Летища, Бог знае какво. Ние не знаем какви са нейните планове. Те не са достъпни за всеки. Но, слава Богу, поне тази поправка отпадна. Как отговори Русия сега? Лавров заяви преди няколко дни, че Русия е готова да скъса всякакви отношения с Европейския съюз. Разривът между Русия и Европа е в ход отдавна и инициатор е Европейския съюз, каза руският външен министър. С това приключвам, скъпи зрители. Ще добавя само, че като гледам за какво готвят България,
Аз съм сигурна даже, почти сигурна, кой ще спечели изборите. Мога даже да ви кажа кои ще бъдат членовете на следващото правителство, което да улесни превръщането на България в фронтова зона. Така че има още малко време. Мислете за кого гласувате. Те могат да фалшифицират 2, 3, 5%. Ако масово отидем да гласуваме и гласуваме за партии, които доказано ще защитават българския национален интерес и няма да допуснат война между България и Русия, ако масово гласуваме за такива партии, те не могат да преодолеят народния вод. Не може всичко да се фалшифицира. Така че приканвам ви да гласувате с сърце и мисъл за България. Приключвам разбира се, с гатанките. Онзи ден човечеството беше ощастливено с новината, че на повърхността на червената планета се примърсил, така да се каже, приземил петият американски марсоход, наречен Perseverance, което ще рече упоритост, настойчивост. Perseverance, искам да ви покажа тук една анимация, която НАСА ни предостави щедро и безплатно. Това е анимация, скъпи зрители. Това няма нищо общо с действителността, която се е случила, ако се е случила на Марс, но би трябвало по проект така да изглежда примърсяването на Perseverance. Този апарат се е приземил в една зона, която представлява сухо корито и се предполага, че там някога е имало някакви флуиди. Не можем да знаем какви са били. Да, вероятно метан. Това е един от най-разпространените химични съединения в нашата Слънчева система. Възможно е да е било, примерно, метан и вода. Не знаем какво е било, но Perseverance ще чопли дъното на това корито и ще носи на Земята проби. Така поне ни убеждават от Jet Propulsion Laboratory. Това е сърцето на НАСА. Лаборатория за реактивно движение се нарича, която управлява движението на безпилотните спътници, космически апарати и наблюдава дълбокия космос. Наблюдава дълбокия космос с един свой отдел, който се нарича DCN, Deep Space Network. Мрежа за наблюдение се подразбира на дълбокия космос. Дълбокия космос, според стандартите на DCN, започва на разстояние 16 000 км от повърхността на Земята. Макар че там има и предложение да преместим тая граница на 30 000 км. А други пък казват, че ако ще говорим за дълбокия космос, той трябва да е извън Слънчевата система. И тук трябва да говорим за десетки милиони километри далеч от Земята, даже стотици милиони. Все едно DCN наблюдава това, което става примерно на 16 000 км от повърхността на Земята. Тя има 3 мощни телескопа, антени с диаметър 70 метра, разположени съответно в Калифорния, Испания и Австралия. Така че когато един обект се скрие, падне под хоризонта, от другата страна на планетата веднага го подхваща другата антена. Лабораторията за реактивно движение и нейната, така да се каже, дясна ръка, мрежата за наблюдение на дълбокия космос, ни предоставиха ето тази анимация, която ви показах, и ни убеждават, че Perseverance е кацнала меко на Марс. Като стана дума за космоса и за вземане на проби и търсене на елементарен, макар някакъв живот, някакви миниатюрни фосили,
които да са обитавали онези морета от неясно какво, метан, вода или нещо друго. Та ми хрумна и следващата гатанка, която искам днес да ви задам. Точно преди 2 години, на 22 февруари 2019 година, днеска много говорихме за 2019 година наистина, тя беше ключова година, та тогава на 22 февруари Израел изстреля космическия апарат до Луната. Един робот с един манипулатор, който трябваше да взема проби от лунната повърхност и да ги донесе на Земята. Това е първия космически, можем да кажем, интерпланетарен апарат, който е изграден и изстрелян, проектиран, изграден и изстрелян само с частни капитали. Той беше наречен Берешит. Берешит на иврит значи битие. Заглавието на първата книга на Библията. Берешит успя да стигне до естествения спътник на Земята, завъртя се там в орбита, попадна в нейното гравитационно поле, но при включване и изключване на двигателя, при спускането към лунната повърхност, главният двигател е отказал и Берешит направи твърдо кацане. Тоест, трясна се в лунната повърхност и се разби. Сега, какъв е тук най-интересният момент? След като апаратът се разби, се оказа, че на борда му е имало първо образци от човешка ДНК. Не мога да си представя какво са правили евреите, как са си представили, какво значи образци на човешка ДНК, косми, ногти или Бог знае, някакви проби кръв ли. Още 60 000 страници записани на микрочип, в които, казват, можело да се побере цялата Уикипедия на английски, плюс, забележете, учебници за изучаване на чужди езици. И сега стигаме до най-интересното. Заедно с тези неща, в една капсула, уж залепена, запечатана с епоксидна смола, е имало няколко хиляди живи същества. Малки животинчета. Не микроорганизми, не бактерии, фунги, вируси, не. Животинчета, но много миниатюрни. При падането на Берешит и разбиването му, разбира се, е възможно тези малки организми да са плъпнали по Луната. Така че там вече има живот. Вероятно те са загинали, а може и да не са загинали. Ние не знаем, може да са се приспособили. И въпросът за следващото предаване е, моля, запишете си, какво пусна на Луната апаратът Берешит през 2019 година? А. Плоски червии. Б. Бавноходки. В. Бълхи. Или Г. Мравки. Отново. Какво пусна на Луната апаратът Берешит през 2019 година? А. Плоски червии. Б. Бавноходки. В. Бълхи. Или Г. Мравки. Отговорете на познатите ви адреси okото_alpha в abv.bg или okото_alpha.tv в mail.bg. Приключвам днешното предаване, като кажа кои познаха гатанката от миналия път. Тя беше в коя от следните държави човек може да стане държавен глава без да е задължително практикуващ будист. Тайланд, Бутан или Миянмар? Верният отговор е Миянмар. Там, където от близо месец кипят протести срещу военната хунта, която свали цивилната президентка на държавата Ан Сан Су Чи. Тя е Нобелов лауреат, британска гражданка, разбира се, съпругът ѝ, вече покойник, е също англичанин. Децата ѝ живеят на Запад. Те, разбира се връщат в Миянмар, когато тя провежда някакви кампании, когато ги повика, но по принцип тя е наполовина фактически англичанка.
Тя беше свалена и в момента страната се разтърсва от протести. В Тайланд и в Бутан за държавен глава може да бъде издигнат единствено човек, който е наистина дълбоко вярващ будист и е доказал това. Това е верният отговор. Искам да дам наградата на Бисер Попов от Стара Загора и Красимир Пенев от Благоевград. Те ще получат един много ценен подарък. Книгата на Христина Йорданова «Настъплението на радикалния ислям». Една книга изключително вярна, професионално написана, която вече е и библиографска рядкост. Нейната авторка Христина Йорданова е магистър по теология в Софийския университет Климент Охридски и има успешна кариера в сферата на сигурността, в полицията и в МВР. Ще се радвам, ако двамата господа, след като прочитат книгата, ми напишат отзивите си за нея. Настъплението на радикалния ислям, златната саудитска верига срещу Европа. Така, това беше всичко за днес, скъпи зрители. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно в събота. Останете с телевизията на истината.